се на първото ми интервю с Антхил. Разбрах, че те работя с интелигентни и опитни хора. Мотивацията, която ми даде самия интервюиращ и личното отношение, което получих от него, много ми помогна аз да взема това решение да дойда тук. Честно да ви кажа, имах супер много приятели тук, които ми споделяха доста интересни неща. Всичко, което чух от тях, се оказа истина. Силно съм впечатлен от културата, от хората, които работят тук. Всичките неща много ми допаднаха, резонираха с мен. Това, че скочих в неизвестното и започнах тук, наистина се оказа като моето място. Тук обстановката е много приятелска, нещата, с които се занимаваме, са интересни. С течение на времето разбрах, че всички имат готин и млад дух. Това нещо до ден днешен ме бута. Екипът ми професионалисти ми дава мотивацията аз да се развивам всеки ден и да давам най-доброто от себе си. Това, че се подкрепят различни инициативи. Една от тях е Гейминг клуба, която беше моя идея, подкрепена от ръководството. Миналата година беше да посетим Витоша, където облагородихме кътовете за отдих. Събираме се, имаме много приятелски излизания. Общо взето се забавляваме заедно, работим заедно и постигаме целите си заедно като екип.